Избори за общински съветници и кметове, 27 октомври 2019 година. Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Да, наистина са местни избори, както разбрахте и от предупредителния каш, излъчен преди старта на предаването. Прави ми обаче впечатление, че в доста от медиите, а видяхме и показно в предаването референдум по БНТ, разчитат на въпроси към кандидатите от сорта на каква ви е листата, има ли стари, има ли нови лица, какви са ви приоритетите. И оттам се започват някакви клишета, нали, търсим честни, свестни, известни кандидати, ще посадим дръвче, ще запълним дупка и така нататък, което е много хубаво, много розово, но дали е достатъчно за драгия зрител, в случая явяваш се и като избирател пред малкия екран, защото тези разговори с участниците в местните избори целят това, нали, хората да си направят своята преценка, за кого да гласуват, да се запознаят със своите кандидати. Това е наистина странно поведение на част от медиите, защото има много въпроси, които трябва да бъдат зададени към абсолютно всички кандидати, включително и по-лични въпроси, защо не. В момента, в който тези хора са решили да влязат в публичното пространство и да кандидатстват за власт, те вече нямат тая предпазна стена пред въпроси, каквато, да речем, имат останалите обикновени български граждани, които не претендират нито да управляват, нито нищо. Сега темата на предаването е кои въпроси ядосват кандидатите за власт. Очевидно, че не ги ядосват въпроси от сорта на как, защо подредихте по този начин листата си и какви са вашите приоритети. Почти не се задават въпроси, между другото, поне към тези, които са управлявали до сега, вие защо не си свършихте работата. Ами ги питаме за приоритетите им за напред. Сякаш те сега идват, спуснати са отгоре, паднали са с дъжда и чисто нови хора. Трябва да разберем защо са паднали с този дъжд. Нищо за миналото. А много от кандидатите имат своето политическо минало. Питам ви и вас, кои са въпросите. Може да ми изпратите такива въпроси, които смятате, че могат да ядосат кандидатите за власт. Разбира се, аз лично смятам, че кандидатите не бива да се ядосат на каквито и да било въпроси. Стига да не е нещо да ги обиждаш. Нали, лично на всякакви въпроси. И от сексуалност до, нали, каквото се сетите, би трябвало те да са спокойни и да отговарят. Сега ще ви покажа едно интервю, което може да намерите в YouTube, излъчено в предаването Бареков и Байрактаров без цензура. Нека да видим това, което съм отворил на лаптопа си. Това е интервю с един от... Той сега е евродепутат. Добре го познавате, господин Ангел Джамбаски, и сега се кандидатира за кмет на София. Кое ме впечатли в това интервю, уважаеми зрители? Че господин Джамбаски така първо тръгна да отговаря, както ще видите сами, на едно твърдение на негов опонент, след което на едни елементарни въпроси беше доста раздразнен, поне по мое впечатление. А елементарните въпроси какви бяха? Да си покаже дипломата за висше образование, и другия беше защо не е бил в казармата. Аз лично не бих се сетил да го питам тези неща, защото първо не очаквам, че такива елементарни въпроси могат да ядосат някого. Но разбира се, тук в случая въпросите ги задаваше Димитър Байрактаров, който добре познава господин Джамбаски. Неговия колега в това предаване, Николай Бареков, пък от неговата листа на България без цензура, господин Джамбаски влезе за пръв път евродепутат. Тоест,
доста добре го познават и могат да го питат неща, които на пръв поглед нас ни се струват, нали, елементарни, но по-интересно е поведението на господин Джамбазки. Пак повторя на елементарни въпроси. Вижте какви отговори даде. Дали въобще даде отговори. И преценете сами защо е така. Ето, започвам с интервюто. Ще го спирам от време на време, за да отбелязвам някои неща. Господин Джамбазки, какъв преглед сега ще се направите днес? Сериоз преглед, господин Вартеров. Не, понеже сте се позовали за политическа годност. И на мое предложение сте се позовали в поканата от 43-то народно събрание. И ваше ли е било? И мое, да. Еми, разумно е било за това време. Благодаря. И за сега се е разумно. Само, че да допълним, че... Тук само една пауза, тъй като започва с за какво се явявате. Господин Джамбазки написа писмо, уведоми всички кандидати за кмет на София, че ще си прави тест за упойващи вещества, нещо от сорта, за наркотици, всички да отидат. И те като него, никой не се отзова на тази негова покана. Мисля, че само представителя на НФСБ. От друга страна, друг от кандидатите, господин Волен Сидоров, пък разшири темата с зависимостите и заяви, че освен на такъв тест, на който е готов да се подложи, призовава всички да се подложат и на то специално мъжката част от кандидатите, да се подложат на тест, който да покаже дали са или не са хомосексуалисти. И сега към интервюто. Положението завършва и с други зависимости. Разбира се. И сега, без да се обиждате, то няма и обидно, нали, нищо. Волен Сидоров публично заяви, че сте гей. Нали, не ще си направите ли преглед за хетеросексуалност, айде така да го... На колко години сте, господин Вартаров? Аз съм на много години. Оставете се аз на колко години съм. Конкретен въпрос ви задавам. Конкретно ви отговарям. Мислите ли, че има нужда някой да доказва някому своята мъжественост? Мислите ли, че е нормално и почтено отношение при положение, че... Дайте сега, не дайте да ми отговаряте като политик, познаваме се. Господин Сидоров, вчера по някое време конкретно е получил нашата покана и отправя едно интересно предложение. Аз го чакам. Ако дойде и даде личен пример, ние нямаме никакъв проблем с всеки тест, за каквото идея. Аз лично не съм запознат с тази процедура, защото никой не ме е интересувал. Добре. Обаче, ако господин Сидоров дойде, покаже ми как се прави това. Вие сте бил, минал се набор на комисия, нали? Да, минал съм. Нали помните там тази процедура? Няколко, така. Да, казах. Така. Процедурата, с извинение пред зрителите, се нарича отвори задни бузи. А, това може да питаме господин Сидоров да дойде да покаже как стават тези неща? Самия факт, че дебата за местните избори, като покаже... в този разговор е абсолютно... Така че аз нямам проблем. Само да дойде да покаже. Обаче няколко въпроса, които интересуват обществото и мен е лично. Кажете. Така, чувате го. Кажете. Отзивчиво, нали, след като приключи темата с тестовете, отзивчиво каза, кажете, имате няколко въпроса. В смисъл няма никакъв проблем, Джамбазки отворен към въпроси. Да видим какво се случва обаче. Ще си покажете ли дипломата за завършено висше образование и веднъж за винаги да сложим... Помните ли, че... Момент само. Веднъж за винаги да сложим точка на този въпрос. Кога сте завършили вие окончателно висшето си образование? 2004 или 2005 година. Не, 2003 година. Софийски университет, Свети Климент Охридски. 2003 сте завършили. А защо тогава не... Така, отслужихте вашия задължителен дълг към родината. Трябваше да си доказваме нещо с армата. Като бяхме конкуренти, си го доказахме на изборите. Аз мисля, че доказах какво трябваше да доказвам. Аз в момента съм журналист. Ами... До скоро не бяхте журналист, бяхте мой конкурент. Дълги години бях журналист и не съм прекъсвал. Да си избирам разговора, който да водя. Вашето предаване... Така, и сега, уважаеми зрители, какво се случва? Както беше отзивчив господин Джамбазки, кажете вашите въпроси, задайте си, няма никакъв проблем. Между другото, той призовава в някои телевизионни студия, нали, журналистите да задават така наречените неудобни въпроси. Както беше отзивчив, изведнъж започна, нали, вече да се
да говори лично към репортера. Случай е Димитър Барактаров, че няма какво му се доказва. Елементарно нещо, какво толкова му пречи на господин Джамбазки да си покаже въпросната диплома. Това не е кой знае какво усилие. Щом каза, завършил е. Показваш си дипломата, затваряш устата на тия, които твърдят, че нямаш. Темата е приключена. Той предпочита обаче да обяснява вие на последните избори как се представяхте и вече да се възгордява със своя уникален резултат на последните евроизбори, които бяха, между другото, с най-малка активност на гласоподаватели. Но случая, ако на евроизборите са били двамата опоненти, в смисъл Джамбазки и Барактаров, тези избори Димитър Барактаров, ама абсолютно никакъв не е опонент не е на Ангел Джамбазки, той не е кандидат за нищо. А освен това, наистина има някои професии, примерно журналист, и юрист, които няма проблем да ги упражняваш, дори ако си народен представител. Това е малко пояснение, но виждате както беше отзивчив изведнъж за един обикновен простичък въпрос, лесно решим казус, показваш си дипломата, всичко спира. Господин Джамбазки започна да се държи, вече не чак толкова готов да отговаря на въпроси. Айде, вие се измъквате, но вашият колега не се измъква и изрече куп лъжи и грозни обиди, за което ще бъде съден и осъден. Вие, като наблюдавам, ви измъквате се, не мога да намеря състав във вашето поведение. Но намирам това за провокация. Позволете ми да се възползвам от правото си. Добре, да прекъсна разговора тук. Благодаря ви. Аз имам право да попитам. Защо? Да, аз имам право да ви отговоря. Защо не отслужда? И сега, уважаеми зрители, наистина странна история. Да те питат дали си гей и да го докажеш, нали, не е провокация. Някой би го сметнал. Това за провокация, нали, такъв въпрос, да каже това, защо ми влизате в личното пространство. Докато те питат с дипломата, вече е провокация. Наистина, странно. Служихте военната служба, която беше задължителна. Отговори ми достатъчно, напоително, на всички въпроси до сега. Смятам, че от тук нататък разговорим вече без предмет. Благодаря ви. Така е, господин Барактаров. Но ние се кандидираме за кмет, когато бяхме конкуренти. Вие, аз ви доказах каквото имах да ви доказвам. За кмет сте евродепутат. Колко преференции взехте на европейските избори? Не съм ги броил. Това няма никакво значение. Те се броят лесно, с една ръка може да ги преброите. Добре, пребройте. И сега, само още едно пояснение, уважаеми зрители. Това, такъв отговор аз не го приемам. Няма ти да отговаря, защото, разбираш ли, си получил много гласове. А ако неговите са много, какво да каже премиера Бойко Борисов? Какво да кажат от ГЕРБ? Че отказват повече да отговарят каквито и да е въпроси, защото те са първа политическа сила. Ами, какво да каже лидера на Атака Сидеров, който сам вкарва в няколко парламента група? Представете ли си, той да беше казал, няма да ви отговарям никакви въпроси, аз съм си вкарал сам парламентарно представена група, за мен въпроси вече не съществуват. Това не е... Но нека да продължим. Втория въпрос към Джамбазки също беше елементарен, невинен, защо не сте ходил в казарма и логичен, тъй като ВМРО е една от партиите, които настояват за връщане на казармата. Смятам, че в случая вашите въпроси са провокации по тази тема. Провокация. Благодаря ви повече. Добре, ще ви задам още един-два въпроса. Няма да ви отговарям повече. Тук поканили сте хора. Любезно и възпитано ви отговарям. Любезно, благодаря. Любезно и възпитано. Приключихме този разговор. Любезно и възпитано ви питам, ако бъдете избран за общински съветник, ще приемете ли? Не. А защо лъжете тогава избирателите? Това го направихте 2015 година. Господин Барактаров, разбирам вашата провокация. Аз съм кандидат за кмет. Това не е провокация, това са факти. Аз съм кандидат за кмет. Аз съм кандидат за общински съветник. Това е само отговорност към тази. Тоест, вие лъжете в момента избирателите. Като сте взели челната позиция за кандидат за общински съветници на Столична община, благодаря, и им казвате в момента директно, че вие няма да бъдете... Няма да бъда общински съветник със сигурност. Общински съветник? Няма да бъда общински съветник. Т.е. лъжете избирателите. Не, господин Барактаров, няма да бъда общински съветник. А какво е това? Благодаря. Ама вие сте кандидат. Няма да бъда общински съветник. Задарахте ви въпроса, аз ви отговарям. Защо не се откажете от регистрацията да си тогава? Отговоря на един и същия въпрос. Аз колко пъти да ви задам един и същия въпрос? Защо лъжете? Разбирам какво целите. Защо лъжете? Какво целите? Питам ви, това не е провокация, това са... Тук между другото, ето честно прави Джамбазки, поне си каза, няма да стана общински съветник. В смисъл, така те, които ще гласуват за него, поне да знаят, нали, че той няма намерение да става общински съветник. Факти.
благодаря ви. Имаме вече задачи. Хубав ден ви желая, наистина. Ами, моя ден е винаги хубав. Да, занимаваме се с... Господин Бъркаров, доскоро беше такъв народен представител, кандидат и така нататък. И едновременно и журналист, тъй като закона ми позволява. Аз не съм уверен, че може да бъдете едновременно политик и журналист. Мога, нали сте юрист? Четете тези закони. Четете ги. А, вие нали бяхте неубеден, че съм юрист? Сега вече твърдите. Да, вие така твърдите, но аз пак ви питам, си покажете ли, колко завършихте образованието си? 69, благодаря ви. С каква оценка завършихте вашето висше образование през 2003 година? Добре, дошли сме ли до АДС. Дай да дадем безмислено. Ще чакаме 5 минути, да дадем. Естествено. Положение 5 минути. Вчера имаше едно такова гузен горен бягър, знам дали го видя. И да. Видя ли го? Не знам. Интересно взаимоотношение. Интересно, ама някаква обсесия такава тъжка. Да. Нашия приятел Сотиро беше направил хубав коментар по въпроса. Сега не ми отговорихте ли. Кажете ли дипломата си, господин Джамбовски? А и още някой беше направил много готин коментар, стил явно отвърлия мъж, а по-това си отвърлия тъжка. Това също ми се прави. Понеже като е оставен на свобода, е вече изключително опасен, защото се развива. Вие настоявате да бъде въведен. И сега вижте вече как усмивките започват да изчезват бавно от тази забавна компания. Задължителна военна служба, а самия вие сте избягали от такава. Отговорете на хората, защо избягахте от задължителната си военна служба, след като сте завършили 2003 година. Господин Байрактаров, любезно ви отговорих, че не желая повече да му разговор с вас. Как вие сте длъжни да отговорите? Вие по закон сте публична личност, заемаща публична длъжност. По закон, закона е прият 2018 година. Да отговарям на кого не. Не по закон, когато сте обявен за публична длъжност, сте длъжен да отговаряте на всички въпроси, които касаят още повече, че вие сте в момента се предлагате на избирателите. Не само един човек е разочарован и отвърлен. Когато кажеш на призрава да правим, ти говорил ли си вътре с екипа? Не отговорихте на въпроса. Какво толкова се притеснявате да кажете? Аз избягах от задължителна военна служба, пък сега искате моите синове да бъдат войници. Защо моите синове да не знаят как Ангел Джамбаски се е скатал от военна служба? Вие може да научите вашите синове. Имам трима синове, аз съм ги научил на много неща. Въпросът е, аз искам да знам и да обясня на моите синове, защо Ангел Джамбаски е избягал от задължителната военна служба. Питам. Не, вие вас не ви питам. Това е твърдение. Дай да го запишем. Тъм някъде да запише. Питам ви, господин Джамбаски. Тук вече сме много силни, много големи. Това е твърдение. Сега дайте да го запишеме. Тук ще се съдиме. Вместо да отговори на елементарен въпрос. Защо е пропуснал казармата? Има съд, можете да си заведете иск на етика. Сега, понеже ми зададохте тези въпроси, зададохте ми тези въпроси и пак питам. Питам ви, господин Джамбаски, вие скатахте ли се от задължителната военна служба? Един телефон с един запис да направим, защото господина среща е показал много пъти. Отговорете на въпроса. Господин Джамбаски, отговорете на въпроса, за да обясня аз на моите синове, които вие искате да натикате в казармата, как вие така се отървахте и не се явихте в редовете на българската армия. Виж, така е написано в избирателната комисия. Аз не съм нито член, нито кандидат на ПП-НФС. Местна коалиция. Както, примерно, вие в Пловдив сте Слав Чатанасов, не в СБ, в скоби, в МРО, еди, какво си? Така и тук коалицията се казва НДСВ, но има скоби, изброяване, политически подкрепи и така. В името на коректността, не че някой ще се впечатли. Господин Джамбаски, ще отговорите ли на тези простички въпроси, зададени на български език? На вашите. Защо вие не изпълнихте гражданския си дълг като виден патриот? Отговорих ви достатъчно добре. Като виден патриот да не се влеете в редовете на българската армия. Каква беше причината? Може да сте имали някой? Кажете, какво толкова сложно има? Отговорих ви няколко пъти. Не сте отговорили нито веднъж.
Аз зададох няколко пъти въпроса. Ясни, причината за тях е ясна. Няколко, е каква е причината? Питам ви, и това е моята работа да питам. Си искате, вие самия за края на света. Вие самия заявихте в предаването на Стан Каризова, че журналиста трябва да бъде остър, критичен. Но... иначе не е никакъв журналист. Това са ваши думи. Твърдите, че са журналист. Това са да, от много години. Твърдите, че са журналист. Да, от много години. Да, ето... аз мога да твърде, че съм буфосинхронист. Си така трябва да бъде. Така, уважаеми зрители. Значи, той какво да разбирам? От, понеже се е явил на избори и получил повече от гласове от Байрактаров, от опиталите избори, той няма да отговаря на въпроси. Тоест, трябва да чакаме Джамбазки да не получи гласове, за да отговаря на въпроси. Така ли? За да отговори на елементарни въпроси, да си покаже дипломата за завършено висше образование и да обясни защо не е бил в казарма. Сега, ако въпросът беше зададен към някой представител на друга партия, която не претендира за връщане на задължителната казарма, да, ще звучи странно. Но в случая тук имаме човек, който участвал дори в постудията. Господин Джамбазки съм го гледал по студия на тема за и против връщане на казармата. Тоест, логично е, че трябва да обясни. Кое му е попречило той да отиде, да бъде в казармата? Така, но... има ли... откъде идва въпроса с дипломата? Се разрових, защото наистина ми странно... стана ми странно и по неговата реакция, нежелание нали, да разговаря повече с Димитър Байрактаров. Откъде идва този казус с дипломата по право? И попаднах на следната публикация от май месец 2019-та. Изказване на Николай Бареков. Те бяха колеги в България без цензура, ВМРО коалицията, двамата бяха евродепутати. И той задава следния въпрос. Има ли Джамбазки диплома по право? Има ли Ангел Джамбазки диплома за завършено юридическо образование? Ако да, от кога е да обясни как 5 години правораздава в Европейския парламент в комисията Либе и участва в отнемането на поне 20 депутатски имунитета. Скандалът е огромен и ще опетни България. Това обяви ексклузивно пред Лупа БГ евродепутата Николай Бареков. По думите му на 3 май неговия колега от телевизионния ефир Байрактаров е подал официално питане до Министерство на правосъдието, кога Ангел Джамбазки е получил юридическа правоспособност и дипломата си за юрист. Скандалът е огромен, защото имам информация, че Джамбазки се е дипломирал като юрист 2 години след като е станал член на Европейския парламент. Сега е на 40 години, т.е. дипломирал се на 37. От първия ден в Европарламента, обаче от преди 5 години, е член на правната комисия на Европарламента с средно образование. Това е голям страна за България, ще доведе до непредвидими последствия, отсече Николай Бареков. Трябва да призная, че аз имам вина, защото му се доверих. Аз мислех, че е историк, като той ми каза, че има юридическо образование. Питам го, диплома имаш ли? Джамбазки отвърна. Спокойно. Имам. Обаче винаги е смутелявал тая тема, никога не я е повдигал. Така, ето го вече официалното заявление за достъп до обществена информация и така нататък, което е напълно, между другото, излишно, като гимнастика, така да се каже, защото въпросът е толкова прост, елементарен и лесно решим, просто господин Джамбазки да си покаже въпросната диплома. Какво толкова има? Но видяхте сами, уважаеми зрители, и вече може да си направите преценка. Иначе, друго, което се случи около ВМРО, е от днес. Едно изказване на вице-премиера, колега на Каракачанов, Томислав Дончев, който... тук показваме статия от Клуб Зет в случая. Дончев потвърди, човек от военното министерство сред насаждащите истерия за децата. Красимир Каракачанов пък се ангажирал с проверки и мерки. Ще видим и от тия проверки и мерки какво ще излезе, защото така и премиера каза, че тук се всява паника предизборно, като удар срещу правителството. Лидер на Атака също имаше
изказване по тази тема, че има провокация към правителството. И ще е много любопитно, ако от самото правителство има провокация към правителството. Иначе, какво се случи? Ето част от развълнуваните роми в Сливен, приятели, на които някой е заявил, че децата им ще се отнемат по въпросната стратегия за детето. Така че, разбира се, това е огромен скандал, ако се докаже, че човек от военно министерство е провокирал напрежението в ромската махала. И на тия въпроси дължат отговор така управляващите от ВМРО, защото въпросът се поставя вече от вице-премиера Томислав Дончев, все пак си коалиционни партньори. Не знам дали са длъжни да дават отговор, защото ако следваме логиката на господин Джамбазки, че той понеже е победил Байрактаров на избори, няма да му отговаря на въпросите, може би трябва пък да отговарят на въпросите на ГЕРБ, които пък биха ВМРО на изборите. Въобще е абсурдна ситуация, но появиха се и такива забавни карикатури в интернет във връзка с паниката в Сливен. Къде са децата и мъжете? Крием децата от норвежки, мъжете от джамбаски и така. С това, с този хумористичен край, тая карикатура, смятам да завърша днешното предаване, понеже истина важна тема. С любопитство очаквам да разбера кой е провокирал напрежението и дали има общо Министерство на отбраната, ръководено от Каракачанов, от лидер на ВМРО. И не съм очаквал наистина такива два елементарни въпроса да предизвикват такава реакция от господин Джамбазки. Елементарни въпроса, като кога завършил висше образование, да си покаже дипломата и защо не е отслужил казарма. Това наистина беше шок за мен. Реакцията му, самия разговор. Останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Церкви, желая приятен вечер. Купуването и продаването на гласове е престъпление.